Измина почти четвърт час след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV в първия ден за месец август, вторник е. Припомням отново възможността да ни гледате в телевизионния ефир, но и за ваш комфорт и удобство, особено ако пътувате, да ни слушате и в ефира на BTV Радио. Можете да откриете на сайта на BTV Радио различните честоти. Няма как обаче в радиоефира да се опише и да се усети онази емоция, която изпитаха вчера хилядите, които излязоха по улиците в цялата страна на демонстрации в подкрепа на обезобразеното 18-годишно момиче. Те казаха категоричното си не срещу насилието. Шествия се проведоха в десетки градове у нас, протести имаше и зад граница. Владислава Тричкова проследи пък шествието в Стара Загора, именно мястото, където се разигра жестоката кървава история с 18-годишната Дебора. Влади, разкажи ни какво се очаква днес и въобще как продължава повторния опит жестокият извършител да бъде обвинен този път вече с закана за убийство. Здравейте! Първо за вчерашния протест. Той започна в 6 часа пред съдебната палата тук в града и продължи около 2 часа и половина. Беше мирно шествие, на което се събраха буквално хиляди хора, сред тях и много майки с малки деца. По информация на полицията, в вчерашния протест са участвали около 4000 души. Както ви казах, шествието започна от съдебната палата, премина през общината, след това минаха тук през главната улица в Пловдив, стигнаха и до окръжната прокуратура, където на да залепиха макетно нощче. На този протест бяха и майката и бащата на 18-годишната Дебора. Те говориха както пред всички присъстващи, за да изразят подкрепата си, благодарността си за подкрепата им, така и да кажат, че не са очаквали такова, цитирам, цунами от именно такава подкрепа. Разговаряха и с нас медиите, но какво каза майката на 18-годишното обезобразено момиче пред BTV? Вижте. Не разговарям. Няма контакт с нея от тази гледна точка. Никаква реакция. Относно всички тези репортажи избягва ги. Просто ги избягва. Това е. Не говори нищо, разбрахме. Да, не е в отговор. Гладна ли си? Да, не. Първо това искам. Какво ще кажете за цялата тази вълна? И сега има много хора. И тук, и не само. Развълнувана съм страшно много. Не очаквах наистина такава подкрепа. Благодаря на всеки един, който е тук. На всеки един. На какво се надявате сега? Справедливост. Какво е справедливост за вас? Справедлива присъда. Правилно квалифициране на телесните повреди под дъщеря ми. Това. В момента 18-годишното момиче се възстановява в дома си и нейните близки казват, че психологическата травма е дори по-жестока от физическата такава. Вчера през деня успяхме да разговаряме и с нейния баща, който пък каза, че е бил против връзката и с Георги и че не го е познавал лично. Каза и, че в онзи промеждутък от около месец, когато Георги е бил на свобода, след първото му пускане от ареста до сегашното му задържане повторно, той не е правил опит да се види с тях. Но в подкрепа на Дебора и за да кажат не на насилието, излязоха буквално десетки хиляди хора и по други градове в страната, десетки места, както казват и Злати, буква и извън граница, но още от атмосферите, от протестите, както и исканията на хората сега. Под наслов нито една повече. Хиляди настояха насилието да спре. Тук видях един плакат и една прорезна рана е достатъчно, е много. Моето лично недоволство е в това. Трябва да разберем, че в нашето общество няма място за такова нещо. Пред съдебната палата протестиращите поискваха законови изменения. Например, психическият тормоз да бъде включен в закона, а действията на съпрузите и интимните партньори да бъдат изравнени. По-късно шествието тръгна по столичните булеварди. Нито една повече! Нито една повече! И в Пловдив хиляди се събраха пред съдебната палата. Има много неща, които трябва да ни възмутят. Първо, насилието, което, за съжаление, не само в този случай, много случаи в последно време се случва в България, включително и домашното насилие. И разбира се, бездействието и бездушието, бих казал, на институциите. Огромно множество в подкрепа на пострадалото момиче и срещу агресията и във Варна. В Бургас неправителствени организации, общественици, младежи и семейства дошли с децата си. Изразиха недоволството си от съдебната система, като преминаха в огромно масово шествие от съдебната палата до общината. Искам да имам деца в държава, която може да разчита на държавата си. Не да се оправяме сами, да трябва да правим протести,
и всички да се крият зад законите, закони да няма. В Ямбол над 1000 протестиращи се събраха пред сградата на съда и също преминаха в шествие през центъра. Не мога, аз настръхвам цялата и не мога да приема факта, че това човек може да го причини на който и да е. И в Сливен хиляди преминаха в протестно шествие, отброявайки до 400, колкото са шевовете на малтретираното момиче. Протести пред съдебната палата в Благоевград. Според хората, проблемът с домашното насилие е огромен и пропуските в законодателството ни спомагат да се разраства с застрашителни мащаби пред последните години. Никога не съм си позволявал, нали, да обида, не да нараня по някакъв начин жена, да обида жена, и не мога да си представя как ти ще ти дойде до мозъка да вършиш такива неща. Просто за мен това е... Такива хора нямат не място между нас, ами не знам, просто не искам да съм груб. В Хасково стотици буквално окупираха съдебната палата в знак на протест срещу издевателствата над 18-годишното момиче, насилието и липсата на справедливост. Тук съм да изразя своята подкрепа към семейството на младото момиче. В същото време си мисля, че е крайно време в България законите действително да се спазват и те да работят не за конкретни лица, а за всички. Срещу бруталността на стореното, за адекватна съдебна система, строги наказания и за спокойно бъдеще на децата си се обявиха и във Враца. Заради нея съм тук. Не мога да си представя някой някога нещо да й навреди по някакъв начин. Какво правосъдие да търсиш? Демонстрация се проведе и в Смолян. Въпреки дъжда, много хора се събраха и във Велико Търново. Поне в следващите дни не се очаква да има нови протести тук в Стара Загора. Вчера това, което казаха хората, които се събраха на шествието, е, че дават на институциите 7 дни. Те искат да видят как точно ще се развие процеса срещу 26-годишният обвиняем Георги Николаев Георгиев. Искат да видят и дали ще бъдат взети мерки сред исканията са им и да бъде отстранена от длъжност съдийката, която преди около месец на втора инстанция пуска на свобода Георги Николаев. Припомням, че тогава, малко след случилото се, той е задържан. На първа инстанция остава в ареста, а телесната повреда е квалифицирана като средна. На втора инстанция обаче го пускат. Един от основните мотиви е, че не става дума за средна, а за лека телесна повреда. Вчера Георги се изправи пред съда отново, този път за закана за убийство. Съдебният състав го остави в ареста, но повече за това решение, за мотивите, както и какво мислят близките на 18-годишното момиче за всичко случило се вчера в съдебната палата. Ще ви разкажем малко по-късно в предаването. Влади, в готовност сме да те включим отново. Ще бъдат ли този път по-прецизни магистратите и въобще обвинението? Допуснати ли са грешки в следствието и прокуратурата? Търсим отговорите на тези въпроси.